приятели от захарни заводи. Сега ще си направим халва за пиене с прясно мляко. Халва, сладки въведна, захарни заводи. Ето така. С горещо мляко. Както виждате, това е достатъчно. Даже ни остава. Ей, как я забравих на това видео И сега ще пием халва. Както виждате. Нагорещил съм много млякото. Сега трябва само да се стопи. И това е халва за пиене. Сладки времена. Почна да се разтваря. Да се мешане. Видите каквото ми изълха много приятно. Халва за пиене, сладки времена. Пия сега, приятели от захарни заводи.